Здравейте! Това Здравейте! нашата пациентка, която преди около 2 месеца, мисля, че беше, направихме оперативно лечение поради спинална стеноза в поясния отдел. Значи в края на август, една сутрин, когато се събудих, не можах да стана от леглото. Страшни болки в кръста и в левия крайник. Тези болки в кръста, тазобедрената става и в кръка до коляното продължиха 5 месеца. Аз посетих много лекари, ходих на различни видове масажи. А освен болка, слабост на крака, усещаше ли? Аз не можех да стъпя на левия крак. Куца имаше ли с крака? Куцах през тези 5 месеца, докато се реша да се оперирам, аз ходих с бастун. Какво качество на живот води заради тези аз симптоми? Нямах качествен живот, защото не можех да върша никаква работа. С нищо не можех да бъда полезна нито на себе си, нито на близките си. Използвах изключително много обезболяващи хапчета. И така, в края на януари реших да потърся доктор Васви и да се подложа на оперативно лечение. Направихме резонанс на кръста, установихме, че има проблем с стесняване на каналчетата около нервите в кръста. Че имам хернирани дискове. Говорихме за вариантите за оперативна намеса. Направихме при тебе вариант без поставяне на импланти. Което аз съм изключително доволна, защото аз лично не желаях да ми бъдат поставени импланти. При твой клиничен случай можеше да се направи оперативната намеса без поставяне на импланти. Кажи ни, моля те, сподели на нашите пациенти какво се случи с тебе след оперативната намеса, как се чувстваш сега? След оперативната намеса, след като излязох от побойка, аз вървях по целия коридор на отделението, който е доста дълъг. Чувствах се много добре, вече втори месец от операцията, аз имам качествен начин на живот. Полезна съм на близките си, водя си децата по училищата, по извънкласни занятия. Вървя, изминавам 5-6 км на ден. Въобще се чувствам както... Върна се усмивката на лицето. Да, върнах се усмивката, най-вече успокои ми се и нервната система, ако мога така да кажа. Налага ли се сега някакви капчета да приемаш? Не. Дори един обикновен парацетамол не пия. Абсолютно нищо не пия. Кръка как го чувстваш сега? Кръка ми е нормален, нямам изтръпване, нямам болки. Няма куцане с крака? Няма куцане, да. Иначе аз вървях точно както в позата, която заемах, за да мога да вървя, беше на буквата Г. С дясната ръка в бастунчето. А щастлива ли си от избора да вземеш решение за операция, изключително, а не да се лекуваш с хапчета? Изключително съм доволна от мнението на доктор Васви. Той беше причината да ми каже, че най-доброто решение в моя случай е да спра хапчетата, да се подложа на тази операция. Аз го послушах и съм много доволна. А ако върна времето назад, нямаше да чакам 5 месеца. Нямаше смисъл с тези болки да живееш. Трудно се живее с такива болки. Човек не е полезен за себе си. Съветвам абсолютно всички да не чакат, да не гълтат таблетки, обезболяващи и инжекциите нататък, да потърсят доктор Васви. Той е изключителен, внимателен доктор. Значи аз не бях лишена от негова страна от внимание. Той беше 24 часа плътно с мен, за което съм му изключително благодарна. Така че съветвам всички. Моля ви, не чакайте болките да ви превземат и да се каже, потърсете доктор Едвин Васви. Благодаря ти много за доверието. Не знаеш, че можеш да разчиташ винаги на мен. И аз благодаря за това, че ме спаси, дето се казва, за това, че ми върна усмивката, върна ми качеството на живот. Няма нищо страшно в това да се направи операция на кръста. Няма нищо страшно.